Силен шум и интензивен трафик тормози жителите на селата Девене и Осен. Пътната настилка в района се руши, а домовете на хората са спукнатини от силните вибрации при преминаването на тежките камиони. Въобще не мога да се спи. За една година ще пропаднат и къщите. Като минуват тия 50 тонни тирове, къщата е така трепере. Горе таванят се отлепи и почват да падат парчета. Е такива. Аз нощи се спава 2 часа. Принесено е земетресение. Това е денонощно. Няма за един час, за два. Изобщо няма спане. Второкласният път през село Девене е един от обходните маршрути за тежкотоварни камиони, след като бе спряно движението по международният път Е-79 в участъка Мездра-Лютидол. Хората се страхуват да излязат от домовете си заради високата скорост, която се движат камионите. Тук съм минува с 50 до 60 км. От къщата не мога да изкарам колата назад и се прибирам два пъти навътре, за да може тира да мине отвън. Проблем с интензивния тежкотоварен трафик има и в съседното село Осен. При нас е ад. Пълно е с тирове, населението ни е възрастно, предимно и хората ги е страх да преминават, защото те минават с много силна скорост. С блокада на пътя жителите на село Девене настояха за незабавно спиране на тежкотоварния трафик през селата. Искаме да махат тия тирове най-вече, защото изпотрошат къщите на хората по шосето. И да направят пътя. Да се отбие някъде движението, да минува през по-малко села. Искаме просто тишина и спокойствие. От АПИ уточниха, че в рамките на 10 дни ще започне ремонтът на пътя в село Девене, който бе спрян преди 2 години. Около 2 км участък ще бъде ремонтиран и ще бъде положен износващия асфалт. Транзитното преминаване ще бъде временно ограничено през селата Крапчене, Криводол, Девене, Борован. Трафикът ще бъде пренасочен по второкласния път Враца-Борован към Е-79 до Криводол.